Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с подкаста Едно Евро Шоу. Не знам дали е подкаст, ето сега на общия план ще видите. Днес звездно шоу. Аз, Веско Риков, Ради, певицата на Рико Бенд, и нашия приятел Боби, звезден репортер. Боби Стар, добре дошли. Добре заварили. Боби, да как сме си? живи и здрави. Христос възкресе, да ви кажа, защото снимаме точно след Великден. 40 дни се казва Христос възкресе. Всички българи и всички източно-православни християни по целия свят и мюсюлмани, и всички сме живи и здрави. Още един път добре дошли. Ние с Веско Риков малко сме притеснени, защото днеска нямаме сценарий, дете се шегувахме преди малко, ние брошки нямаме звук да докараме, дразним хората тук, коментари пишат, ма което е така, си е така. Сега, искам Веско Риков в самото начало да ми даде личната карта, неговата. Дай ми я за малко. Да, разбрахме се, но не ти казах за какво я искам. И на Боби, за малко ли ще и на Ради, за малко няма да правим това, дето не правим. Сега, скъпи приятели, аз няма да вада моята лична карта, защото ви знаете, че аз съм българин, етносът ми е български. Сега, Веселин Йорданов Иванов. Аз. Пише българин бе на картата. Българин ли си? Обаче има едно но. 6-4 ли започват цифрите? 6-5. Не, значи може да съм минал към българите. Значи, защото всички цигани минават с 6-4. Първите цифри с 6-4. Сега, първо, ето, с Веско сме тук с нашите гости. Да кажем, защо първия подкаст, който направихме там с пиенето, с цигарите, за което сме се извинили, защо така изглеждаше хаосно и разпиляно, нали? Защото аз и ти заедно го правиме този подкаст и то там никой не беше на гости на другия. Бяхме си, дет се вика, заедно и си го отпочнахме, Боби, и стана една говорилня. Защото ние се познаваме много добре, знаем си кътните зъби и всеки искаше да каже нещо там, да разкаже 10 теми, хората сме ги объркали и нищо не разбраха. Но исках на Веско личната карта по повод един коментар, защото ние четем коментарите. Между другото, и няма хейтове, има градивна критика. И един коментар, леле, ще го кажа, но толкова съм се смял, ама 24 часа съм се смял. Знаеш какъв е коментара? Радка го е чела. Айде и мангалите с подкаст. Ама кас с съ накрая. Значи някой велик човек го е написал. Подкаст. Подкаст. Нали? Какво значи мангалите с подкаст? Аз не разбирам. Верно е, аз съм си по рождение с 3 бани, ама аз и ти сме балкански мъже, нормално е да сме по-тъмни, нали? Ти си българин, аз съм българин, той си е циганин от Лом. Разбираш ли, осталийска махала. Радка си е циганка. Лом, прекрасен град. Така. И веднага ви казвам, не дейте да делите подкастите, нали, както е казал човека, на пангалски, български, африкански и каквито са там. Гледайте ги, правете забележки, нямате звук. Водещия бил Мишка, Веско бил, не знам си какво. Ама каквото такова, дали ви обясних 1300 варианта. То човек е основоположника, според мен, да влезем в днешната тема. Той човек е основоположника на тая работа по интернет, дет се казва. Боби, почваме директно първо с тебе. Добре. Защото Радка, дет се вика, си е от екипа, нали? Добре, да вземем и ние думата, още 3 човека си тук. Ами ще вземете, бе. Ти пък се едно на Софи Маринова, пиара ти е на гости сега и сме на живо. Няма да звъни никой по телефона. Утре като те питат какво правиш в мангалския подкаст, какво ще кажеш? Значи, мисля, че никой няма да ме пита такова нещо. Мислиш? Добре. И все пак. Все пак, ако те питат, да. Значи, първо ти ме покани, познаваме се от много години. Аз по принцип много уважавам Рико Бенд. Аз съм го казал многократно. Навсякъде където съм бил, но винаги съм казал Рико Бенд са топа и винаги съм го, даже по-миналия даже, докато правихме предаването, постоянно се обаждаха някакви хора и поканете Рико Бенд. Така ли се случи там с техните си неща, хората знаят, които се видят, че не можахме да ги поканим, когато искахме да ги поканим. Но се надявам в един момент да направим един джангър. Аз много харесвам Рико Бенд и когато бяхме казали, това е много интересно, това е истинска история, когато бяхме казали, че ще ги поканим Рико Бенд, хората за всяко едно предаване питаха кога са Рико Бенд и че чакат Рико Бенд. Тоест хората наистина харесват Рико Бенд. Интерес към тях. Огромен интерес. Само те питам сега, ето Веско е тук, Ради е тук. Сега говорим си нещата с истинските имена. Кой Рико Бенд харесваше?
той е по времето на Саша Рико, когато си бяха с Веско, с Бурето, там този Рикобент, или сега той е новото време? Сега ти ме поставяш в някакви такива ситуации, Сашка ми е приятелка. И на мен ми е приятелка, бе, аз И нищо Бурето не му е съм приятел. казал, и Бурето ми е Бурето приятел, аз съм уникален, кръстник, бе, на Бурето. Между Хубаво. другото, да кажем, що Бурето днес не е тук с нас. Човека си има лични причини и са доста уважителни. Мисля, че това е нормално. Буре, всичко да е наред, се оправят нещата. Следващия път, братко, това е положението. Кажи сега, кой Рикобент? Ти сега ме питаш, коя от двете девойки харесваш повече. Нали, защото то бенда си е, първо гледаш певицата, коя ти е по-секси, коя ти е така, като мъжка гледна точка. Гледай. Аз съм много Гледай, секси. гледай каква мадама Аз седи съм до мене секси, просто. казвам. Само да му кажа, че му падна, въпреки че бачка заедно, тя като влезна и той е така. Не. Просто постоянно гледа. Просто аз казвам, че веднага моята певица е прави, най-красива. веднага прави впечатление, много красива. Ради, от много години я познавам. Ради, когато почнахме шоуто на екрани, беше, не знам, 2011-2012, тя беше на 16-17 години. Аз ти разказах да е вънка, ама не, нямаше. Тя дойде да работи. Тогава правихме една абсолютна самодейност и не знам даже кой ни пуска в националната. Халтура. Абе, човек, това е националната телевизия. Телевизията майка. Пуснаха един идиот от Пловдив с шепа идиоти от София с него да се учим в БНТ да правим телевизия. И благодарение на Геновева Момчева, Геви да си ми жива и здрава, аз горе-долу заприличах на водещ тип Бишок. Нали така? Цър-цър, лека по лека. Сега си много по-олегнал, Радка верно. беше, олегнал съм много, направо съм! Фърчеше Добре ли е, по Боби пенето. звука? Направо да чуват хората за това. А Радка беше пак много красива като тинейджърка. И сега е още по-красива, вече е озряла пред те гости. Този телефон... Искам да кача стори, той не ми дава, няма не тук, поне пуснете интернет. Моето студио, като Сподели влезна, го интернет. интернета се качва веднага. Веско. Тук е едно стори, не мога да кача. Веско, половин час. братко, Верно. обясни му ти на човека, той не ме е чул. Ние сме беден, мангалски Ма поне каст. не да имате. Нямаме пари, за брошки Нема ти обхват, не нема искаш. интернет. При мен е 2 рутера има. Трябва да отидем при Вземи него. си Ма полка 2 ти. рутера На има гости и да обхват отидем има. при него, се почувстваме и ние, деца. казвам ти. С кой с Радка почнахме? Ради сега е по-олегнала, има детенце, ето е. Здравей, миличка, да ти е живо и здраво. Мерси. Голяма приятелка на Николчето, нали? Да, Харесваш да. Николчето. По някое време ще те покана да дойдеш, ако разреши мама. Нали ще дойдеш? По някое време, не сега още, че още загряваме сега. Така учим се как стават нещата. Радка работи с нас 4, 5, 10 предавания, не помня там някъде беше. И след което тя си хвана нейния си път и въпросът ми към теб е как ти попадна в Рикобент. Защото аз тогава съм ти изгубил следите и пък те видях там. И така след толкова години отсъствие се видяхме там за първи път вече. При Веско. При колара в кръчмата там, дето разказахме, да не повтаряме, че ще издразнем пак някой, нали? Да не е такова. Веско, ти ли я покани? Тя ли те на... Как станаха нещата? Ние се познаваме, аз се познавам по-малко от дъщеря и колкото сега я познавам. В смисъл пред очите ми израсна, защото пък с майка и сме работили заедно на времето. И тя пример от майка си взе, стана певица, от малка пееше, но просто Това ми е любимото, като го чуя. Чуваш ли го често? Кога пееш от малък? От малък Как се... се помня. Да, От малък. и имаше един период, когато тя ни помогна много така сериозно, докато Сандра беше бременна. С малкия Веско. Да, и тя идваше да замества и за нас беше голяма чест и удоволствие. Както и за И мене. Ама пее много. как да не Има пее, стил, иначе какво ще красива. прави при мен? Ей, човече, помниш ли като спирахме на Макдоналдс на Витушка? Майка ти, аз, ти, дъщеря Да ти, вземем имаш дето още някой Макдоналдс. за Макдоналдс, обиколихме Да. цяла Софията накрая. И едно момиче я позна на Макдоналдс и вика, това е Радка, вика от Рикобент, Ради. И ми стана толкова приятно, че аз карах колата. Тогава викам, мен ще ме забележат покрай За нея. хората е Радослава, за нас си е Радка. Да. Значи така, Радка от малка я познаваш, дойде, когато Саша е била бременна и така, лека по лека и така. На нея разчитах след отсъствието на Саша, нали, по време на бременността.
изцяло разчитах на нея, въпреки че тя си имаше тогава участие, комбинирахме с други певици, с втора, трета, обаче най-добре си бехме с нея. И от тогава ми направи впечатление, че най-добре стоиме с нея. И след раздялата с Саша Сандра, вече поканих официално. И заработи с вас. Да. И заработи с вас. Да. Не трябваше много време да ми отговори, май дали. Като човек, чакай да обичаш ли го като човек? Да. И аз го обичам като човек. Всички го обичаме като човек. Не знам всички дали го обичате, има хора, ама които го обичат. най-вече като музикант. Да. Между другото, сега, нали, забавление, ама трябва да си казваме нещата. Това е много сериозно, момче. В момента, казвам шегата на страна, с Веско гледаме, аз съм абонат на канала, гледаме с Веско как прави нещата, защото той ми беше на гости в БНТ. Преди колко години беше това? Да, бе, това се чуда, дъщеря ми беше ли се родила или не. Мисля, че някъде 2015-16 е било. Или преди да се роди Николчето, или след това. Беше ми с играта на гости, помниш ли? Иво, голям мой приятел. Иво, ще идваш, братко, и ти тук. Иначе кога в мангалски каст? Къде ти? Иначе няма. Това е единственото в целия свят е тук. И тогава той не му спря устата и направихме добро шоу и ми стана любим. И после като го видях, почна да развива интернет индустрията. Нали? Той мисля, че айде да не обидиме някой, ама един от първите, да не кажа първи. Ние бяхме, само да ти кажа ето история, ние бяхме наистина един от първите, които започнахме на живо и ще ти кажа защо. Кои вие? Аз и моя екип. Кажи нещо за екипа ти. Ще ти разкажа за екипа след малко. По време на пандемията започнахме да правим предавания на живо. Ние бяхме първите, които правим предавания на живо и ще ти кажа защо сме първите. Защото сега, за да стримаш на живо, има една машинка, много проста, която сменя камерите. Цъкаш 1, 2, 3, 4, те сменя 1, 2, 3, 4 камери. Да. Такава машинка не съществуваше в България, нямаше такава машинка. И първата машинка, вторите, които почнаха веднага след нас, даже паралелно да правят предавания на живо с поздрави, бяха Силвъра с тяхната група Fantasy Band. Те са едни музиканти, хората сигурно знаят, които свират на живо сходна музика на тяхната. Нали обясня? И те свираха. И те по някакъв начин този Силвъра, тариката, беше взел първата машинка в България, тя беше дошла и той беше взел да сменя камерите. И ние отиваме човек горе, защото ние снимахме ние отиваме на едно място, те снимат на горния етаж човек. И ние отиваме на горния етаж и гледаш една проста пластма. Аз и ние сме се на 20 човек сме застанали в кръг и гледаме тази пласа как сменя първа, трета, четвърта. Първа, трета и си викаме, верно ли това се случва? И сега вече всички нали имат. Ние нямам. Но мисълта ми е, че бяхме наистина от първите, защото такова нещо не съществуваше. Но те я взеха първата. Явно има повече връзки. И е по-богат. Просто късмет са имали. Така е. Да. Но те правиха уникално шоу също, с поздрави, с обаждания. Хората се обаждаха, пращаха смс и те също направиха страхотно шоу. И в момента колко години вече го правиш това? Тази година стана 10. 10 години, да. И познаваме се от нашия фризьор Рой. Ти на всички пращаш целувки, брат. Ама обичам ги хората и е нормално да ги поздравяваш с целувки, нали така, Веско? Значи, нашия фризьор Рой аз винаги съм искал да разкажа историята на Рой, някой ден ще разкажа историята на Рой детайлно, но Рой, нашия фризьор, има уникална история, защото е палестинец и сериозният проблем, примерно на Рой, на нашия фризьор е, че той няма лична карта и те когато човек се ражда там, те ти дават една тапия, едно листче, в което пише, че си без гражданство. И ти просто не можеш да пътуваш, не можеш да си подадеш документи за лична карта, защото ти нямаш гражданство, няма какво да подадеш. Палестина не е създадена като държава, защото не знам хората дали знаят, когато се родиш в Палестина, в палестинската част, палестинската автономия, а те те питат, искаш ли да ти пишеме израелско гражданство, нали, да ти дадеме документи, или искаш да останеш като палестинец, нали? И когато, без документи. Да, без документи. Когато останеш като палестинец, те дадат едно малко листче, с което листче не можеш да направиш нищо, нито да пътуваш, нито да излезеш извън на Палестина, защото Рой имаше борба той е в България 12 години. 12 години се бореше. 12 години се бореше да вземе лична карта, всички тези неща и сега преди няколко месеца най-после за първ път взе лична карта. Този човек 12 години не може да излезе от България. Ужас. Не могат да го екстрадират. Те са го били хващали и са му казвали, окей, ти нямаш документи, ще екстрадираме за Турция и той
Даже им казва, супер, вие ще ми направите услуга, ако ме екстрадирате, защото те ще ми дадат документи, нали? Ужас. Нали? Те викат, бягай и така. Така че е много трудно на палестинците, които са родени в палестинска автономия. И Рой е един от тях, има уникална история този човек. Ужас. Да. Това направо, той ми беше миналата седмица. Не е попаднал при правилните хора за 500 лева, една лична карта, направят на една машина. Това също И го има. истинска и работа, нали? Нали ти казах, че ме спряха полицайите, докато идвах за записа днес тук в хотела. В един хотел снимаме в София. Благодаря на собствениците за подадената ръка. По-нататък ще кажем кой е хотела. Не е момента. Никъде. Да, не пише. Така сме избрали тази черга тук да не пише. Сега, между другото, Веско каза, той 500 лева е лична карта, но той човек е искал по нормалния начин да станат нещата. Не съм сигурен с тия неща дали с 500 лева биха те оправили, защото ти Не, си... щом Веско казва, ще станат нещата, няма проблеми. При арабите е малко по-различно по принцип. Иска евро. Евро, ама Да. пак. Ма той Рой пък си заслужава. Да ма го той е поканите, страхотен. не Рой говорите, беше- не да говорите празни приказки, да му разкажеш историята. Той е интересно при Рой историята, не как фризира. Той има толкова уникална история, брат, че... Ама Рой ми беше на гости Си успал. да обявим инициативата, която правиме. Ти не я знаеш. Ами не я знам. Ами и ние не я знаем, защото не мога да намерим човека. Аз, Рой, Веско, Алгафари Басел с джунирджиниците, знаеш го, на Нидал Алгафари, брат му Басел Алгафари и един Не, аз работя с други динерджиници. Мухамед, един арабин, който има магазини за секонд хенд. Искахме да помагаме на бедни хора, дето бъркат по кофите, да ги хващаме, Рой да ги къпе, постригва, оправя, другите да ги хранат, да ги обличат. това- Обаче не мога да намериме човек. Ама акцентът е друг на днешния разговор, така. Не знаете къде да ги търсите просто. Не бе, то тези навсякъде 20 000 души са. Кажи, бе. че намерихме първи. Намерихме и той го нямаше после. Намерихме его, Боби къде е? Боби, дремахме ли като коне на празна ясва? Дремахме час 45 минути. Предната вечер ми взе човека 30 лева, на другата сутрин казал на Димо, Ники не ми е дал, дай ми ти, каза да ми дадеш, Димо и той му дал 30 лева. Фанал си мекия подмишница, дръпнал, след малко занъп. Абе, да не занимаваме хората. Кажи ми сега ти какви инициативи имаш в твоето шоу? Инициативи. Да, инициативи. Инициативи не съм подел за сега, но инициативата е да се развивам себе си и моя екип. Ти си Ти говориш за... достатъчно развит. Между другото, мислили сме за благотворителност и просто в момента човек много е хубаво, че хората да помагат. Уникално е. Аз също помагам всички нормални хора, които имат съвест, помагат. Просто в момента в онлайн пространството всеки се опитва да помага, трупайки лайкове и трупайки някакви дивиденти. Става изключително грозно. Много е хубаво, че помагат на хората, но не по такъв начин. Да, може би ние се пък, помага. да ти кажа, един път пък не сме казали как беше да се сабскрайбват, да лайкват. Един път пък не сме призовали за това нещо. Виж сега, има нещо друго, защото много хора започнаха вече по какъв начин, нали. Моля ви, пращайте ми на Революта пари, аз с тези пари, нали, ще помагам на хората. Карбовски така казва, да му пращат на Револют пари. Ама Карбовски, ти знаеш смисъл. Ти му пращаш на Карбовски пари по Революта, ама това е супер, защото ти му отдаш на него, от тебе не те интересува, той за какво ще ги даде. Ако иска, мога ги даде и за проститутки. Нали, ти му даваш пари, нали, идеята е да му развиваш канала, но той как ще си го развива си е негова работа. Обаче, когато ти даваш за благотворителност пари, е хубаво да се показват едни отчети, че примерно на края на месеца с 8300 лева са били, от които ти трябва да покажеш тези бележки, защото в момента дори хората, които помагат по изключително уникален начин, но хората отдолу почват вече да се усещат и да държат сметка. Ама ти колко пари ти си му дал да раздал си 800 лева, ама си получил 2000, къде с дори 1200 лева. Нали? Малко е трики това с помагането по този начин за Карбовски. Ти си му даваш на него, донейтваш, както и с Станов се донейтва, нали, през Patreon и така нататък, но ти знаеш за какво отиват парите, а когато не знаеш, тогава вече е друго. Я те питам, колко от чисто любопитство, аз като водещ съм длъжен да питам, ти като гост мога да отговориш, мога да не отговориш. Колко е масрафа на създаването на един продукт твой за един път? И то няма за един път. Колко пари струва ли? Колко пари струва, да. Защото в БНТ смятахме шоуто на брой. На брой беше около 37 000 лева, си спомням. Едно предаване струва. Да, Радка се опуля, ама това е истината. 37 000 лева. Ама от страна на БНТ като копродуцент. От моя страна, 2/4 фирмата,
с външна инвестиция почнахме с Огнян Донев, Софарма, жив и здрав да е човека, после Лъчезар Цуцорков, после Митко Цуцорков, Цоло Вутов помага, сериозни хора помагаха много, но нашия дял беше 12 000 на брой и отделно башка 37 от телевизията. Ама ползвахме, ти знаеш къде беше. Първо студио на БНТ, най-доброто на Балканския полуостров, екип 60 човека. Сега половината бяха пинали, но това е за настроение. Нали? Затова те питам колко струва един твой продукт да го създадеш за брой, защото на нас с Веско ние си го плащаме това нещо, ние нямаме спонсори. Значи, когато правиш онлайн съдържание, когато правиш телевизион, защото и аз имах късмета да направя един сезон, да продуцирам предаване един сезон. Къде? В 7-8. Верно, помна нещо. Да, и по принцип в телевизията не излиза сметката. Първо едно предаване с 60 човека е абсурдно, нали, да ми говориш цялото това нещо, като половината въобще не ти трябва. Нали, едно предаване може да се направи от 5 до 10 човека и да изглежда с топ уникално качество. Не знам тия 60 човека какво са правили там. Зависи от мащаба и зависи какъвто и да е мащаба, защото аз знам и вечерното шоу на Слави от колко хора се прави. 120 души екип. Чакай са тези 120 души екип, тези 120 човека, те не работят само за вечерното шоу. Хората имат и много други задачи, които правят. Аз знам с колко човека може да направиш и всичките други хора са ти бонус. Но това е като един мой познат, който правеше там едно шоу с 20 човека. И аз му казвам, пич, това мога да направиш с 6 човека, защото единия държи камерата, другия му дърпа кабела. Не можеш да държиш камерата и да дърпаш кабела, нали? И с тези пари да инвестираш в други неща, не да ги раздаваш на хората. Така е, нали? Затова казах, зависи от медията. Не можеш да го сметнеш, мога да ти кажа в телевизията, когато съм продуцирал, че на мен не ми излиза сметката. За телевизията знам. Не излиза сметката в телевизията, ако не си много голям продуцент с голям екип, примерно както е Майкъл Ваджан, не ти излиза сметката да правиш предаване в телевизията, защото, ето казвам ти го, примерно, в някаква минимална, примерно един епизод струва 10 000, примерно. Да. Когато си платиш ефирното време, нали, което в повечето случаи е между 30 и 50%, ти остават 5000 лева. Когато ти раздадеш останалите пари на екипа ти, от тия 10 000 лева, които сам се потрудил да намериш, на теб ти остават 1000 лева. Ма за какво да ги дам тия 9000 лева, когато аз мога да си го направя и да ги взема повечето пари за мен и да направя по-голяма продукция онлайн? В телевизията не излиза сметката да правиш предаване. В този момент, ако не си Майкъл Ваджан, който по такъв начин е завъртял прекрасен начин, че той печели много луди пари, за него му излиза сметката. А онлайна хората могат да направят и с 1000 лева продукция, могат да направят и с 20 000 лева продукция. Не можеш да го сметнеш на епизод, защото ти когато инвестираш, всеки месец инвестираш и накупиш някакви неща, нали, и продължаваш да инвестираш, то няма така сметка, ти не купуваш рекламно време. На тебе ти трябва техника, да купуваш и хора. Разбрах. Значи, Боби, ти излезе прав. Оправяме си техниката, екипа е скромен, върват нещата. Ако екипът ти е качествен, няма значение, че е скромен. Важното е да имаш качествени хора. Според мен, моето мнение е, че работя с качествени хора. Той е качествен човек. Връщам му да е за Рико Бенд, дет ти казах, кой ти е по-любим. Аз малко се пошегувах с това. Нали? Да. За мен Рико Бенд е Веско Риков. Това е Рико Бенд. Както ансамбъл Акрания Николай Кузманов. Пенка, Генка, Минка, минали танцорки, много важно. Дали са, взели са, никой не ги отрича, но аз съм ансамбъл Акрания. Его къде е татуирано, е тук на глаголица на старобългарски. Това е Рико Бенд. Той е човек, освен че го обичам и че му завиждам благородно на таланта, Господ го е пипнал по главата и му е казал, ти ще свириш на барабани. И той има много идеи в музиката. Добре, Радка да каже. Кажи две думи за Рико Бенд, за творчеството на Рико Бенд, защото като че ли в първия каст не можахме да развием. Той Хачко влиза, пари иска, па излиза и стана един панаир, дето. Кажи за Рико Бенд и за творчеството, защото ти си кадърна певица, а на всичкото отгоре си и красива. Не, 100 пъти го каза. Какво да правя сега да Рико? По-силно така. Ще почервене. Да. Какво да кажа? За творчеството на Рико Бенд. Веско Риков, той е лидера, ама той има и идеи, и то хубави идеи. Да. Ти разкажи, ти си вътре, аз какво разбирам от музика? Значи, преди да дойда в Рико Бенд, моето уважение музикално, чисто, той ми е любимец.
на цялата група, самото им творчество е уникално. Някакси собствен модерен стил, в което сега и аз, откакто съм тук, продължаваме в същата линия, нали, да е модерно и готино. Не знам какво да кажа. Как работи Рико Бенд? Ще задам въпроса така. Аз виждам, че малко си притеснена, ама няма за какво да се притесняваш. Аз съм много притеснена. Няма за какво. Слушай сега, това е първо не интервю, не е разговор. Да, разбирам се. Второ, човека е говорил с 1 милион души по барове, по дискотеки. Аз съм му абонат на канала, пак да кажа втори път. И му гледам там в Пирдоп в една дискотека снимал страшни неща и даже го питам, ти одеве в кафето, пием вънка кафе и го питам, ти сам ли ходиш, нали така беше? И ти викаш, сам хода. И аз викам, смел човек сам ходи, не знам, някъде, мълчи ти, мани тази работа. Затова те питам, пирамидална ли е структурата? Нали знаеш, отгоре надолу, капитана ли казва надолу какво се случва, или отдолу сами проявявате инициатива и му предлагате как да развивате стила на Рико Бенд? Това питам като един изсъхнал водещ. Не, тя знае, че съм труден на тия неща. Той е примерно, много труден, да. Взимам мнение от колектива, но крайното решение обичам да си е мое. Да няма на кой се сърдиш, нали? Не, да се просто... А когато говорим за музика, аз мисля, че тогава най-добре мога да оценя дали мнението техното е правилно или моето. Бате Веско записва материала за подкаста. Това го имаме. Това го имаме. Почти до край си бъде, само че натам. Да, напоследък ми оценява много моите... Ти сега ще ми издъниш нещо и... Не, няма да ти издъниш. Понеже аз имам няколко парчета, които така му ги предлагам и... Твой? Да, идват ми така чисто музикално, не знам, може би, защото съм пораснала ли. И му давам идейки и той ме слуша между другото. Така че... взаимно е, всичко е взаимно. Годините, тя е малко по-млада, аз съм малко по-стар. На Макдоналдс я познаха хората, почвай да я слушаш. Утре ще спрете на KFC, там ще я познаят, че видиш. Боби? Нека да дадем... Колко души... Път на младите. Да питаме Боби, колко души е интервюирал, откакто прави той неговия шоу? Всичките. Много, аз само в... Първо като имам средно примерно по 3 участия на седмица, в един клуб първо извън, не знам какво ме питаш другото, извън това е първо снимам по 20 човека минимум. Това са 60 човека, по 4-250 човека на месец, плюс вече всичките популярни лица, събития, на които ходиме примерно още 20-30 човека, служило грубо 300 човека на месец. За една година са ти 3000 човека горе, 3000 нещо. На година за 10 години, сега клубовец от няколко години, нали, но да кажем, толкова. Да си жив и здрав. Къде си, бе? Браво. Тук от София. Софиянец си. Защото тогава, като се запознавахме и не питах, и под тези екипа моя понякога зависи кой какво е приел предната вечер като количество и те не питат. Пък е важно да знаем кой откъде. Не, че има някакво значение за нас, но... Всичките градове са уникални в България. Сега покрай участъка пътувам нон-стоп по градовете. Малките градчета са много интересни, защото хората са едни такива, хем са
веднага ти давам, снимах в Елхово, което е много малко градче. Бил съм на концерт там. Да, долу на границата, примерно с Турция, горе се намира хората да се ориентират. В това малко градче аз отидох да снимам и бях поканен на празника на града в местната дискотека. Те имат една дискотека в Елхово. Нали, смисъл няма как да са повече респективно. Как да са три. Обаче първо дискотеката е топ. В смисъл, само виж за малко градче. Направена е. Освен че е направена, няма значение. Тя се намира вътре в самия парк. Ти влизаш, тръгваш да се разхождаш в парк и дискотеката вътре в самия парк. В смисъл няма такова място, примерно, къде да го видиш на друго място, освен да бъде в парка. Но хората там, примерно, бяха много интересни, защото хем са такива притеснителни, хем от другата страна искат да покажат, че няма притеснения в тях и примерно момчета всичките казаха, че са много големи тарикати. Нали, хората искат да са тарикати, искат да са готини, да са яки и всички казват, аз съм голям тарикат, аз съм голям тарикат, аз съм голям. И примерно от 15 момчета, примерно 10 казаха, че са тарикати. Което е 2/3 от населението. Материала, защото след това те си го гледат там малкото градче хората. Веднага в центъра на града бяха направили тарикатски бургер. Нали, хората ходят си купуват тарикатски бургер. Но мисля ми, че ето хората се опитват да бъдат освободени, въпреки че те знаят, че са притеснителни все пак от малък град. Опитват се да бъдат освободени, опитват се да приличат на всичките свои връстници и не са много по-различни от големия град. Просто тук са малко по-отворени, нали, са по-големи газета. Това е разликата. Не знам дали осъзнаваш, сигурно осъзнаваш. Да ти кажа пред хората, ето пред Веско, партньори сме и пред Радка, тя е на гости, ама си е част от нас. Да ти кажа какво мисля за тебе, ако искаш. Искаш ли? Не. Що? Защото всеки път, като примерно аз знам дали знаеш, в 7-8 имам, всяка седмица се появявам, имам рубрика там и показвам някакви материали. И там един от сценаристите каза се Филип. Нали? Страхотен. Той най-добре се обличаше като беше депутат, нали помниш? Те пак ще бъдат. Са живи и здрави хората. И какво? И всеки път така, искам да ти кажа нещо и почва, ти си страшно готин, пич ти това, но аз почвам да се чувствам притеснително. Ти откъде знаеш аз какво ще кажа? Сигурно ще кажеш нещо такова. Не, какво да кажа. Не бе, ще кажа, чакай бе, той е на гости, ама той ни е приятел и ни е колега, чакай да му каже какво мисля. Първо, аз съм сериозен. Първо мисля за него, че с много здрава ценностна система, защото аз съм му следил няколко интервюта негови, които е дал. И това е много важно да го чуе той го знае, да го чуете вие, пък от мен и от нас. Много здрава ценностна система, изключително морално запазен човек, изключително хетеросексуален съм и ти го казвам. Какво ти каза, като се видяхме? Много добре изглеждаш и казва, работя, имам пари, тренирам, храня се добре и ми върви живота. Това е. Затова искам да ти кажа, че съм възхитен от теб като човек и ти пожелавам да продължаваш това, което правиш, защото не знам дали осъзнаш колко е социална твоята дейност. Фактически имах един сценарист в шоуто на времето, само да кажа, който викаше, шефе, две неща да ти кажа. Викам, кажи бе, Миро. Вика, първо, защо вика умираме преди да са ни застреляли? Защото ние някой път изпадаме в паника за нещо, госта не дойде тако. Защо вика умираме без да са ни застреляли? И второто, защо вика винаги казваш на хората нещо, което ще покажеш? И тогава да прекъсна един колега, емо дългия от Шумен, емо жив и здрав, емо се обърка, целувка, забравих за емо, И тогава бате, емо му вика на Миро, ама вика и друго нещо. И това другото нещо, сега не знам да го кажа ли да не го ли казвам, ама не е много за пред камерата. И така, и тогава си зададох въпроса, че да ангажираш хората с нещо, било по интернет, по телевизия, няма значение. Това е отговорност и затова сме се извинили и пак се извиняваме, че почнахме с алкохол и с цигари, което не е много добре. Ние па сме едни пиячи да пием по 10-20 грама, ама както и да е. За това ти се възхищавам, за това, което правиш. Добре, ще ти кажа какво каза сценариста. Народа вика е много прост. Вика, бе, кой ти каза да обиждаш народа, бе? И той вика, народа може да е прост, една част от него. Но когато искаш да му го кажеш ти, ще те отрепат с камъни. И викам, какво предлагаш да направим? Той те, дай му думата, вика, той ще си го каже сам. И това, което ти показваш, основно от дискотеките, дали изхождам, Пирдоп. Стоп, Пирдоп, бе, аз съм бил на 5000 места. Пирдоп. Добре, Пирдоп. Впечатлен съм от Пирдоп. Питам момчетата какво мислят за момичетата, не стават.
Пита момичетата какво мислят за момчетата, не стават. Каква е ръждаемостта в Пирдоп, искам те питам. То не е за Пирдоп това си е по принцип... Повсеместно. Повсеместно, в повечето случаи проблема е, че нали, това, което водиме като дискусия вече от една година се опитваме две да водиме, като цяло жените в България са трудни, неприятни много трудно можеш да направиш връзка с дадена жена. Жените пък казват, мъжете са трудни, нали, и така нататък. Но аз вярвам, че повече голям проблем са жените в България. С капитан Веско сме на другия. Най-якото е, че винаги задава въпросите в дискотеките по 3 пъти. Да! И той вика, пита, пак Пирдоп, пита един. Стига с този Пирдоп, братче! Ти вика, чуй, и му вика, ти вика, пич ли си? Аз съм най-големия пич, вика. Абе, вика, има ли кой те би? Нема кой ме бие, вика мен. След малко пита едно момиче, това момиче го обезмисли този човек, разбираш. Не знам, това е много интересна работа. От кой тръгва това нещо? Откъде тръгва това нещо за дискотеките, интервю такова? По принцип, това, което правиме, го правим двамата с Ивка. Тя си действа в Плаза сме заедно и тя снима в ното в Велинград. Аз по цялата страна. Аз съм имал такава идея още от преди 2-3 години да го направя. Просто клубовете тогава не искаха да се доверят на такова нещо, защото е ново и така успяхме двамата с нея да се преборим и първо започнахме в Плаза, дадоха ни шанс в Плаза. И след това клубовете видяха, че е нещо много яко и интересно и започнах всичките да имат интерес към това цялото нещо, така че сме си двамата с Ивка заедно. И сме заедно в Плаза, нали, извън на цялото нещо. Заедно смисъл в работата. В работата, разбира се. Да уточним, защото хората заедно го разбират много различно и затова. Но само да кажа нещо, това, което ми хрумна иновативно за дискотеките. Купих си автобиографията на Майкъл Ваджан, за мен той е един много голям човек. Майкъл Ваджан и започнах да чета биографията. И това, което на мен ми е хрумнало сега преди 3 години и смятах, че съм измислил нещо топ уникално, яко нещо, той го е направил е 2 епизода от същото нещо, от 90 и някоя година, така че ти смятай, той човек, същото нещо с клубовете, 90 и някоя година го е направил това нещо, опитал е, направил го е, там не знам, не си спомням. В София? Ти смятай за какъв човек 30 години преди това този човек вече го е бил измислил и го е бил приложил. Нали, няма такъв човек просто. Значи този човек, да ти кажа, аз лично не го познавам, но му се възхищавам, защото този човек е много прагматичен, практичен. Този човек говори много достъпно за хората и той празни приказки няма при него. Не го познавам като човек, да са живи и здрави, той и брат му и бая къщи хранат тия хора, да ти кажа. И Акъл е много си прав, той го е прозрял 30 години и 2 преди да почнеш ти сега да го правиш. Той уникални неща. А за какво не ти гласуваха доверие в началото собственици на клубовете? Смисъл да не ги дискредитираш нещо? Не, защото когато им предложиш нещо иновативно на повечето хора, той просто бизнеса си му върви, има една така практика, което то щом върви, какво да го променяме, нали? Няма какво да променяме, обаче, знаеш какъв е проблема, че ти ми викаш, то шо върви, обаче той от другия клуб си вика, абе, трябва да направя нещо по-яко и по-грандиозно и когато той не те удари, нали, ти си викаш, леле, вече не вървят нещата, защо? Всичко си върви нормално. Тоест ти трябва да си иновативен и преди това вече да имаш няколко хода напред, ако нещата тръгнат назад, ти да реагираш веднага. Така е във всяка една работа. Просто повечето хора и второ не им се занимава, на повечето те се опитват по течението да върват. Съгласен хората добре, ги мързи ги, няма какво да питаме. Сега съм сигурен, че много хора се интересуват от това, което аз ще ти задам като въпрос. Така, Веско е собственик на дискотека Рикобент. Супер, това ще е уникална дискотека. Дискотека Рикобент. Ей, ти, защото вие са такава ромска музика свирите. Имаше едно място на Пиротс, където бях ходил като много години. Това беше уникално, само тупца. Точно в началото на Пиротска слизаш си по листови надолу. Както казва Ненчо, Веско. Веднага на Пиротска в началото до един червен такъв магазин имаше и слизаш по едни стълби надолу. Там беше уникално и свирих там преди 20 години. Както казваше Ненчо от комиците, аз съм от 16-ти апартамент. Ето, той го знае. Там даже готвачи излизаш и почваше да танцува. Ти разбираше за къв какво ставаше дума. Искам да го коригирам, да го поправя, защото вие не свирите италианска музика, нали? Защото казва ромска, римска. Виж сега, те свират модерна циганска музика. И в думата цигани няма нищо обидно, защото това е етнос. Дори много пъти съм се питал с мои приятели, които познавам тук по трябва да бъдем политкоректни. Човече, какво значи
Значи ти не го решаваш това, решават го алгоритмите в интернет и хората, които са решили, че такава дума не е хубаво да се използва. Не мога го решиш. Циганин. Да, не е обидна дума и не се... Как ще е обидна дума, бе? Не си го решил, ти има органи, които са го решили. Защо някой трябва да решава вместо мен, че е обидна дума? Така е обществото така е настроено още от малък. Примерно, ако... Отпусти се и говори. Дай бе, човек, имаш какво да кажеш по темата, дай. Твоето дете, ако прави нещо лошо, ти няма да правиш така, ще извикам циганина да те вземе. Аз направо, знаеш какво викам на Николчо? Ако правиш така, викам Веско Риков. Ромлянина да те вземе. Нали? Стига бе, човек. Циганите са по цял свят. Това е етнос. Мангалите са с различни националности. Нали знаеш, що най-добрите певци, най-добрите артисти. Не е ли пък Совка каква е? Каква е Совка Маринова? Кажи ми. Циганка ли е? Като мен е българка. Истинска. Циганка ли е? Като етнос циганка ли е? Да бе. Кое е обидното на това? Аз като етнос, като съм българин, знаеш какво гледах наскоро в интернет? Разискваха една тема за България и що турците казват Булгаристан. Булгаристан, знаеш какво означава? Не. Ти знаеш ли? България предполагам. Не. Вилаетна Турция. Булгаристан, Киргистан, Тюркменистан. Всичко това, което е било по времето на онова време, когато са владеели го огромни територии. И така е останало. Разбираш ли? И какво да направим сега? Това е било. Никой не трябва да си забравя историята, защото трябва да внимава за напред. Хората се делят на добри и лоши. Ето го един добър човек. То ги разсипва. На добри и лоши. Аз искам да ви питам нещо. Дали има труден гост, който в смисъл... Който е бил най-трудният гост? Да, аз просто ти смети като кажа като име, веднага ще почна да страдат, но има наистина проблема, нали, на българските звезди, те всички го знаят това, че някой се взели прекалено на сериозно. И това цялото нещо аз много съм разсъждавал от къде идва. Къде идва? В поп-фолк културата хората се взели, първо в поп-фолк културата извън попа и другите звезди, се взели много на сериозно поради всичките пари, които получават. Тези пари, които те получават, са безбожни за България. Когато имаш толкова много участие и ти вече в буквалния смисъл си милионер, започваш да се взимаш прекалено много на сериозно, защото всички врати са ти отворени, всеки ти се мазни навсякъде, за да се снима с тебе и видиш, че всеки се хвали, че те познава. Плюс многото пари, скъпите коли, всичките неща, които идват с многото пари, и ти започваш да взимаш прекалено много на сериозно. Така да се виждат развити. Чакай. Сега ти си давай. Това за какво е? Посочи новото студио да върви само от пари Хария да е. да валят тук. От пари да не са отърве от пари. Ето, тук сме, има свидетели. Това е за Веско. Ръка, която дава, не обеднява. Това мога да кажа. Айде, хайрлия да е. Айде, бате Веско. Така, сега аз фащам метлата и почвам да мета. Всичко идва от проклетите пари, така че... Не дей да обиждаш парите. И аз ги обиждам, що? Не, просто не парите трябва да не са виновни. Калпавите мангари сме ние, парите не са виновни. трябва да се взимаш на сериозно. Има много артисти, които взимат изключително много пари, не се взимат на сериозно. Проблема, нали, и другия е, че аз познавам и много хора в друга индустрия, които взимат много пари. Веднага ти казвам директно Любо Киров. Любо Киров успя да си покаже сега януари месец приходите, разходите. То страхотен човек. В Forbes успя за пръв път да покаже на колко пари е взел миналата година всички тези участия. Колко пари? Виж във Forbes много са. Не съм влизал. Сериозно, ако знаеш, кажи. Аз не знам. Щом ги има там. Мисля, че приходите му бяха около 700-800 хиляди лева. Супер, ма човека с труда си го прави. И показа на обществен с билети и всички така. Този човек по никакъв начин не се взима на сериозно. Той знае къде се намира. Той знае по принцип Любо, че е звезда. Той го знае това, ние сме си го говорили. Той знае, че е голяма звезда. Но, когато говориш с него, когато искаш нещо от него... По-нисък от тревата. Той винаги може да ти помогне, винаги може да си говорите, винаги когато му дигна телефона, винаги ще дигне, винаги ще водим нормален разговор и ако искам нещо от него, той ще ми помогне. Но, това е в поп индустрията, в поп-фолка е друго, нали? Поради другите причини. Само тук Веско да го прекъсна да му каже. Любо не взима по-малко пари. А знаеш какво пее един рапър, да ти каже? Това ми е останало в съзнанието, откакто е извадил човека тая песен.
Парите не развалят, а показват всъщност кой си. Замислил ли се върху това? Веско е богат циганин. Извинявай, ромлянин. Веско е богат циганин. Живее богато. Обаче Веско не се държи надменно с хората. Това ми е направило най-силно впечатление в него. Разбираш ли? Да, фен съм му, обожавам да го гледам как свири. И на тебе съм ти фен. И знаеш ли за какво съм ти фен? За каквото направо им майката. Като влезат, да, той ги разкъртва. Само за секс, за такива неща, такива въпроси и е много хард с бутоните за червен картон. Ама мъжко момче. Ама и те за не са само най-трудния гост парите. не му отговори за най-трудния гост. Не мога да кажа кой е трудният гост, защото ти си вкарваш конфликт и почват да те мразят, като го кажеш. Нали, трябва да имаш полита коректност. Поне Как мъж или жена? Жена, винаги жените са тегави. Мъжете, майко. защо един мъж да е проблемен? Винаги жените са проблеми в повечето случаи. Абе, де да знам. Аз не съм срещал до сега мъж, който да е проблемен. Не съм срещал такъв. Ще ни намразят жените сега. Не бе, те- И къде сме Евгений с този човек? Сега ти направо на отрепато. Не бе, те женица са прекрасно нещо, просто много мъдро трябва да избираш жената до тебе. Наистина, да Нали, си живи и и по здрави много жени. качества да Живи, я да избираш. си живи. Защото тя иска много неща. Имаш ли жена до тебе в момента? Ами в момента не. Горе не за тая вечер, по принцип. За тази вечер. За тази вечер още Значи- не знаеш, нали? Но Значи аз много мъдро избирам жената до себе си, защото искам да притежава определени качества и знам какви качества търся в една жена. Те сега вече почват хората да... какво търсиш в една жена? Сега ще ти кажа, хората просто много почват да се... Не само с мен, аз виждам и с други почват да се бават, той си остане дърт ерген и така нататък. Колко И си аз- годишен? На 35. Боже. Но аз всичко обяснявам едно друго нещо. Когато не подбереш правилният човек, нали, и когато допаминът ти се покачи, защото вие сте много влюбени и не мислиш в последствие този човек колко е качествен и колко не е качествен, обричаш на провал първо връзката ви, защото ти ще видиш в един момент този човек какво представлява. Значи ти ще страдаш, ще страда детето ти, защото вие ще се разделите, ще го лашкате това дете на единия, на другия, на единия, на другия, как повдигаш и нали, няма да ти е приятно, най-вероятно жена ти да оставиш детето при нея и тя постоянно да води някакви други мъже и някакви други мъже примерно да отглеждат детето ти. Сигурно няма да ти е приятно. Но това не мога да го Нали? предвидиш. Ами вече. можеш да предвидиш поне възможностите и риска да го свалиш до минимум. Можеш, разбира се, хората се променят, това е ясно, но когато виж, че този човек не става, остави го и не прави тези грешки, защото едно дете, да, не е грешка, но ти можеш да направиш това дете с много по-подходящи партньори. Не дей да взимаш веднага нещата и давай тук, ние сме много влюбени, дай в една да правим дете, защото примерно виждаш, примерно тя е избухлива. Това веднага ти е червен флаг. Тя ако е избухлива, тя е ревнива. Ревнива, това убива всичко. Ама ти имаш участие, примерно тя не е търпелива. Тя не иска по принцип да се погрижи за семейство. Тя примерно е кариеристка. Кариеристките са много голям проблем. Огромен бич на мъжете, защото ти ако искаш семейна жена и семейно огнище, кариеристката няма да ти ги даде тези Ама неща. тя знаеш какво ти вика веднага? Да, тя ти вика една година ми ти искаш трябва. домакиня да ти чисти, Не, аз- викни си икономка. Не, аз домакиня не искам и това съм го обяснял в много път. Защо ми е Съм домакиня? съгласен с тебе. Аз си пускам робота сам, той сам си чисти, има си моп отдолу. Мога да си пусна сам пералня, а вече представи си храната не е много скъпа, може да си поръчвате храна и без да давате толкова много пари, даже по някакъв път си за по-ефтино да си поръчат, колкото да си Абсолютно, напазаруваш. да изготвиш. На мен не ми трябва домакиня, на мен ми трябва жена, Да. която да знае какво е семейното огнище, т.е. тя да дава топлината. Да върти къщата, бе. Не е точно да върти къщата. Не, Какво бе, означава как да върти да къщата? балансира, ми как ти нямаш ли стабилна жена, ти си обречен. Ама тя да балансира къща означава да даде тази топлина и този живот на къща, който Това един говоря. мъж не може да даде, защото ти като казваш да върти къща, хората си престават да готви и да пере. Да. Може би не това се е- изразих да. правилно. Това е старата Говоря фраза. да Но бъдеш- ти ако не ги виждаш тези неща в тази жена поради различните причини, остави я тази жена, колкото и да е влюбена и колко е прекрасна, ти знаеш, че в един момент на тази връзка те нещата ще се щупат някъде. Нали? Аз това им казвам на всички, аз мога да си фана и утре жена и другия не мога да си фана жена. Проблема не е да си фанеш човек до себе си, проблема е да вървите заедно. Така е. Прав си. Затова намалите риска, когато видите, че партньор по някакъв начин не е подходящ, Абе, колкото и не да е си твой влюбен. човек, нали? Ама ти не знаеш дали е твой човек. не знаеш, Ти в момента си много влюбен, уникална е, се държи се супер с тебе, обикаляте и си много ти е Братле, хубаво аз този заедно. матч съм го играл. Ами, играл си Просто го. говориме си и той е играл. Той е капитан и аз Жена и капитан. кола, на Даже, късмет. да. Верно си. Баща ми каза, как можа да бръкнеш в чувала и от 100
това да хванеш онова, нали? Да, обаче ти забравяш нещо друго, че повечето проблемни хора в обществото са проблемни заради проблемно детство. Проблемното детство идва, защото те нямат подходяща семейна среда, в която да го създадат това. Ама за да имат подходяща семейна среда, ти не можеш, защото айде ние сме като мъже, а тя ти е много добричка, много се умилква и прави уникален секс и видиш изготвила ти е 3 пъти нещо вкусно. Не, тези качества не са толкова важни. На тебе ти трябва партньор, на който да разчиташ и ти трябва да прецениш малко като бизнеса. В смисъл, ти няма да инвестираш парите си в даден бизнес, който евентуално може да фалира. Няма да инвестираш времето си в жена, която евентуално може да сдаде багажа, нали? Да го заде преди да крашнеш. Не буквално, да. Нали, така че е много мъдро и хубаво да... Отделно, аз имам някакви... Аз не искам така жена. Ако трябва, ще си остана и сам смисъл. Нямам проблем. Не е страшно, не е лошо. Обаче пък ти пожелавам да имаш 1-2 прекрасни дечица. Това е смисъл на живота, човече, да знаеш. Тие в пирдопци ги интервюираш и те ти викат, тие не стават унема, тие после правят. Как вика един мой приятел, аз съм артист, аз смисъл в живота си имам. Ми вика един приятел. Дай да не забравяме себе си като личност и да не вкарваме целия си живот в едното. То е прекрасно, уникално, най-голямото щастие, но нека да си запазиш и като личност и да си имаш своето собствено щастие извън детето или въпреки детето. Така е. Защото хората го забравят това цялото нещо и се фокусират изцяло върху детето, което е огромен проблем и за детето. И аз го говоря като не съм родител, ама не е нужда да бъда родител, за да видя какви са фактите. Гледай да ти кажа като родител нещо, Веско ще ме подкрепи, предполагам. Защото много родители грешат. Но това не е мъжка солидарност. Аз съм абсолютно съгласен с него, но бих искал като малко по-голям от него и като вече играл матча, да му кажа. Знаеш кое е тъпото? Ако, примерно, ще дам пример с Ради, защото Ради е тук. Ради ми е гадже. И утре Ради... точно Ради обаче да ти е. Примерно, добре, Винка, Пенка, няма значение. Така, ние сме приятели много време и мога да си го позволим това. Ради ми е гадже. И Ради утре казва, нямаме дете, заедно сме си, ама и Ради утре казва, пич, не става, несходство в характерите, много модерна фраза. Да. Така. И тя се тръгва и няма дете. Проблема, знаеш какъв е? Проблема е, когато за 4 години и 8 месеца си оставиш детето на 9 различни адреса при 10 различни мъже, където живее байката в момента. И виждаш как това дете вече е опознало цялата столица, примерно да кажем, ако е София. И почваш си задаваш въпроса, аз ли съм толкова тъп да вдурнат или просто прекалено съм съобразителен? Защото когато детето е малко, дали е момче или момиче, не е от значение. Това е жестока деморализация на детето. Детето не може да разбере аджиба. Това ли е дума и новия мъж на майка ми, нали, защото няма нищо лошо. Или, чакай бе, какво стана? Тя ме води като панаржийска мечка и цяла София и баща ми се чуди на кой паркинг ме оставят, къде ме вземе. Това е проблема. Това е нещо, което аз съм преживял. И ето, заклеям се, не го пожелавам на нито един човек това. То, предполагам, е много наясно с нещата, макар че твоята Сашка не е проблемна. Твоята Сашка, тя е приятелка Саша, той само хубави неща говори за тебе. Бон тон си спазвате и така. Затова, брат, пожелавам ти да си избереш и Господа да ти помогне най-доброто да ти даде. Нали беше гадже на Луизо? Като се запознахме с теб, тогава бяхте гаджета с Луизо. Да. Тя е свясно момиче, но просто рано сте разбрали, че не сте един за друг. По принцип, не е рова там, това си лични неща, просто да, го казвам. по принцип, защото няма как да ми кажеш нещо и да не кажа, по принцип хората е хубаво да знаят глобално, че нещата никога не са такива, каквито изглеждат. Нали? Аз го знам много добре. И се опитвам и друго да кажа извън вече тази тема на мъжете, че в мъжете е избора на жената. Не може да се сърдиш на жената. Твоя избора. Всяка една жена иска по-успешен от нея, нали? И по-интелигентен от нея и ако може да е ниво над нея. Ако ти си ниво над жената и е ясно, че си ниво над жената, в тебе е ключа за всичките тези неща. Точно така. Ако жената не може да преодолее, че ти си ниво над нея и тя иска винаги да е 2 нива над нея. Няма как, няма кой смисъл. Има много умни жени, които искат те да доминират, те да са алфа мъжки. Тогава те си избират бета мъж, който могат да контролират, мъж, който ще им бъде удобен и мъж, който ще може да се занимава с тях и те да бъдат център на вселената. Но ти ако си
тъй нареченото популярна алфа или искаш да си лидера в вашата връзка, защото вярвам, че един мъж трябва да е лидера във връзката между двамата, тогава по принцип нямаш такъв ход. Ти си за патриархат, нали? Не съм за патриархат. Аз ти казвам няма нищо лошо. Това не е патриархат. Колкото и жени да спреш, жените искат по-интелигентен от тях, по-богат от тях и разбира се да научат повече от него. Аз не съм чул до сега една жена да каже, ами аз искам по-беден от мене, по-глупав от мене, аз да го уча и аз да го съпровождам в живота. Не е вярно, мъжете винаги искат по-силния. А по-силния естествено, че е лидера. Аз не съм чул слаби лидери да има. И когато ти си лидера в тази връзка, от теб зависи как ще протече тази връзка. И по какъв начин ще протече. И аз винаги казвам, мъжът е по-ценната стока. Защото когато искаш по-силен, по-интелигентен и по-мъдър мъж, тогава ако това всичките мъже, като искаш по-интелигентен, по-богат, по-мъдър, по-интелигентен, по-красив, ти оставате толкова мъже. А жени толкова има. Остава ти Веско Риков. А жените са толкова. Така е, и те се борят за тези жени. За тези мъже се борят. Да заповяда. Съгласна ли си с това, което Боби каза? Да, напълно съм съгласна с него. Точно това е. Но... Не се бях замислил и с интерес го слушах какво говори. Между другото и то прав човек. Слушам, да, прав е. Но аз, доколкото виждам, такива мъже са много, много малко. Но вие искате за тези мъже. Ама вие искате тези. Искаме ги, но някак си ги няма много. Ами няма ги, да, защото Къде изчезнаха, не знам. По чужбина. Сигурно. Ние, нали знаеш мъжете каква приказка имаме? Да я кажа, то детето не е тук, да. Ама, Боби, ще сложим едно пигелче после. Нали? Бързо, докато я няма. Ще сложим едно пигелче, нали? Точно тук. Извиняй, ама ще трябва. Като видим някоя красива жена, се пита, вика, кое е тая? Да, бе, много гадно това. Много гаден въпрос това. Отличниците. Това верно ли според теб? Ти на много такива теми си водил разговори там при теб. Не мисля, че... Първо определи красива какво е. Говориш за... Красива, сега, което е стандартно популярното в момента. Всички да приличат на Преслава, на Галена, на Емилия. Това е да си красива. И на Радка. Значи аз изобщо не съм красива, защото нито съм гримирана, нито съм напудрена, нито съм... Ти си естествено красива. На Преслава, разбраш? Ти си момичета. И ме лъжат и тук и двама. Не бе, гледай сега, сериозно те питам. Това забелязал ли си го, че отговарят винаги отличниците? Това верно ли е според теб? Абсолютно не е вярно. Първо, ако контактуваш с много такива жени, първо ще разбереш, че тези жени са изключително нещастни. Нали? Първо ти не можеш да имаш връзка с една нещастна жена, ако жената, говоря нещастна от сорта на това, че постоянно е крива, постоянно е в някакви драми, постоянно е в някакви филми, постоянно прави проблеми. Нали? Тя смята, че тя е трофея на мъжа и че той трябва да се съобразява с нея, защото видиш, че е красива, защото много внимание обръщат. Само, че тя забравя, че тя е трофей за известно време. Тя не може да бъде трофей за прекалено дълго време. Нали? Защото какъвто и да е мъжа, първо най-важното нещо, което един мъж иска е спокойствието. Тази жена, тя не може да му даде спокойствие. Да. Тя по никакъв начин не може да даде спокойствие на мъжа. Тя може да му даде само проблеми, нерви и да иска. Да иска това, това и това, а когато я питаш ти какво даваш, тя освен, че си дава визията и си дава полови орган, тя друго не дава. Ево. По принцип. И аз искам. Просто ти казвам. Боби, слушам те. Не, Веско, слушам го и си мисля. Не знам дали е така. По едно време, още Цитиридис не работеше по BTV. Си мислех, че съм грък и че вкъщи не живея вкъщи, а живея в таверна. И сутрин, и обед, и вечер, само че не от гипс, а от порцелан. Атанаска Кузманова майка, жената, що че ни им е подарила, ако знаеш. И аз опаликари, Барба Янис, коя беше, бай? Дюм! До тука. И накрая... Аз трябва да дигна, извинявайте. Дигай, ма тук си говорим. Не мога тук. Ма говорим си. Добре, и тък му да им доразкажа, докато дойдеш. Човек от нищото. И това, което Боби каза, е много правилно. Една жена не ти ли дава спокойствието. Аз не казвам, че мъжете сме идеални, обаче в края на краищата сега идеален човек няма. Да. Или баща ми, знаеш каква приказка ми каза на времето, когато се задумих по любов, между другото, да е жива и здрава майката на дъщеря ми. Да ти каже, баща ми вика, Ники, слушай, моето момче, мъж вика, дет да се е находил няма, има такъв, дето си е забранил, за да се запази семейството.
Това е Това ми каза баща ми. И каза, това е формулата. И компромиси, бате, ама накрая в един момент, нали знаеш, като правиш компромиси, но е твой бивши аранжор, какво стана? Фаната за балък. Нали? Между другото, добрината и балъщината са много близо. В смисъл, те са... Да. И така, Ради... Какви теми само подхванах? Да, и да си говорим, докато дой Боби за Рико Бенд. Направо. Кажи Какво ми, искаш да ти кажа? за тая песен TikTok с монката, дето е пейте там, разкажи ми за TikTok, защото аз бях свидетел как тая песен се прави една година. Затова искам да питам. Тя е голям. Защо така се свят? Защо така? И една година, защото може да се направи за година. един месец, примерно. Да, Така, причините са други, не са във Така, вас. наистина Рико Бенд малко се бават с проектите, с музикалните. Защо? Имаме просто... Но пък сега, знаеш как сме се забързали и толкова неща имаме зад нас, че само сега ни трябва време, в което да почваме да снимаме. За TikTok-а За да TikTok-а, ти за кажа. песента много я харесва. Много Говорим я за TikTok, харесвам една и песен аз. има. И аз я харесвам много и хората я харесват много. Си ти сме TikTok, как беше текста? Аз и ти сме топ, ще направим TikTok. Много Гледай е глас яка. меден, Иска гледай. и нещо. Много чист глас. Много чист, много. Песента е много хубава, мелодията е изключително Уникална добра, песен. само че аранжиментът не стана хубав. Кой го прави? Един приятел. Добре. А защо па да не е хубав? Защото не стана, не може Питай четирима прост човека човек да като правят. мен. Аз съм ти фен. Питай ме дали ми харесва. Добре, на теб харесва ли? Ми харесва ми, разбира се. Ами да, защото Ама аранжиментът не е хубав. Като бяхме на Мелодията времето, покрива на всичко. Боби да Той му е го кажа. перфекционист просто. Боби, Да, всички не. гости, които кани, Боби, всички гости, които каниш, харесваш ли ги? Като хора. Това е много важен въпрос. Не съм сигурен, че всички Ми бих да. ги харесал. Няма как да харесваш всички хора, по-скоро гледа си пасивен. Да. Неутрален. Би ли поканил някой, примерно, който не харесваш? Да. Това е част от работа. Ти би ли Абсолютно. работил с някой, дет не харесваш? Разбира се, Абсолютно. така е Той е работата. длъжен. Така ти е работата. Ти не можеш да избираш. Тук не сме толкова много, няма ти толкова как много звезди и хитове в България, за да той е подбираш. пазар. По Пазара звезди не е ли ги голям. избираш или просто по съдба нещо? Или И по всякакъв начин, по всякакъв начин. При някой път по звезди, при някой път по съдба, зависи от гостите. Ама всичко трябва да е. следът е да ти каже и някой, когато гръмне в медийното пространство, Да, има те такива. веднага е при тебе. Между Да. другото. Ами- Това ми е направо впечатление. Има го това, Гледаш но... да си нагребена на вълната. Хване Веско Риков тако, прас Весков това. Кузмичел на ко, прас Да. Кузмича там. Разбираш, смисъл, това правиш, което е много това готино. е Това е много бизнес важно, нюх. това е много важно. Това е много важно, защото ние сме опитвали, примерно, да правим неща, които на нас ни харесват по принцип, но бизнесът по някой път е такъв, че не можеш да правиш само неща, които на тебе ти харесват, защото ние сме пряко зависими от резултатите. Имаме партньори, с които го работиме, рекламодатели. Откъде снимаш? Имам си студио. Твое си? Да, направих си. Първо бяхме в едно мъничко студио, сега сме в едно по-голямо, което вече и то ни тесне и може би ще се местим в още по-голямо. Живот и здраве след по една година, но имаме и собствено студио, да. Просто е толкова хубаво направено, че направо не ми се Още мести. късно си приказахме с Веско по телефона и Веско поиска да ти задам един въпрос. Дали е поискал или сега си измисляш? Не бе, поиска човека, ние с него си... А той не може да ми зададе въпрос, трябва ти да го зададеш. Не, той помоля аз да ти Да, го задам, за- защото на него му е неудобно. Да. Етноса му не му позволява да ти Да. го зададе. И за това Да. искам те питам, защо в България дереджето, Веско пита, нали, да те Да, питам, Веско, защо в България дереджето е такова? Що сме на такова дередже ние българи? На какво? Не сме единен народ, не сме единни. Не сме. Всеки гледа да попречи. Аз, например, ако не мога да ти помогна на тебе, аз няма да ти попреча. Разбираш? Но има хора, и то доста, които ако не могат да ти помогнат, почват да ти пречат. И Веско вика, защо е това? Да не мислиш, че го питам заради тази ограда, дето е за кооперацията. Няма такова нещо. Просто го Не, аз питам. мога да ти отговоря вместо Нека него. нека да Я ми отговоря. отговори. Много важно средата, в която си и как се чувстваш и тогава вече Ти дали виждал ли си си- предаден или дали ти е подадена ръка. Ти виждал ли си някакъв успял човек да започнем с
базовото да пише негативни коментари. Ти ако си успял щастлив, Да. ти представяш си Кристиано Роналдо да седне и да пише, аре, какви сте нещастници, нали? Такова не, или Илон Мъск да седне да пише какви сте нещастници. Ако си успял щастлив и най-вече обичан човек, ако те обичат и ти обичаш, няма как, ако имаш толкова голяма любов в сърцето, да си позволиш да напишеш някакъв негативен коментар. Повечето хора просто нямат любов в сърцето и не го казвам тривиално. Просто имат проблеми в връзката, примерно не са обичани. Брат, къде идва толкова голям хейт тогава? Дори от някой, който е не успял. Аз познавам хора, които не са успели, такива като мен. Аз обаче никога не хейта хората. Или ако съм го правил неправомерно, ние справяме майтап, примерно. Човек. Само ние си. Да, ама когато съм го правил, защото аз също съм отцапана тояга за някои неща. Така, представи... Отивам обаче и се извинявам, разбираш ли, което е мъжко, извинявам се, край. Представи си, бачкаш от 9 до 5. В повечето случаи, нали... Говорим вечерта от 21 до 5 сутринта ли? Не, говорим от сутринта от 9 чиновник. до 5. Да, може да не е чиновник, може да е нормална работа. Бачкаш от 9 до 5. Шефът ти постоянно ти къса нервите. С колегите в повечето случаи не се разбира, защото вие сте събрали там да бачкате. Те ти къса нервите. Прибираш се при жената или при мъжа ти. Там в повечето случаи имате проблеми, не ви достигат парите и е някакъв ужас. Детето ти пищи постоянно. Нали, в единствения един час, в който можеш да си почиваш, нали, трябва за щастие или за нещастие да се занимаваш с детето, нали, и да ти къса още повече, ти нямаш една секунда време. Единствено място, в което можеш да имаш отдушник и да се чувстваш малко повече над останалите, е интернет пространството. Там можеш да направиш каквото ти искаш, без да имаш веднага обратна връзка. Т.е. ако се направиш интересен на жена ти, почват звездка. Ако се направиш интересен на шефа ти, те гони. Ако се направиш интересен на някой на улицата, може да те ступа. Единственото място, на което можеш да си над останалите и да казваш, то Веско Риков за нищо не става. Мангал мръсен. Аз съм същия като него, даже повече, ама сега не е момента. Там ти се е падал, сега да не си мога, сега не ми се занимава. Аз не мога така работа да върша там, да ходя, да снимам. Моята работа е много по-готина от неговата, нали? И веднага почваш да се сравняваш с този човек и да търсиш някакви механизми, да се чувстваш за по-успял. И за да се чувстваш за по-успял, ти по някакъв начин ти трябва да го дискриминираш този човек. Да. Дали било е на етност, дали било защото е направил нещо, което не ти харесва, дали било е първо както е със сивка с гърдите й, дали било по някакъв, ти трябва по някакъв начин да го дискредитираш пред себе си този човек, за да се успокоиш себе си, че всъщност си доста по-успешен от този човек, дето виж всички го знаят и даже представи си, може би и вади повече пари от тебе, пак и даже и по-щастлив. Аре стига, този нещастник ще бъде по-щастлив от тебе. Може някой ден, ако решим да поканим Ивка, аз много харесвам. Ивка веднага. Да ни направиш връзка и да гостуваш, защото нищо изключително читаво. Знаеш кой харесвам много аз? Кумбата. Кумбата, да. Изключително мъжко момче и сега много хора го обиждат, бил простак, напротив. Човека е доста интелигентен и човека говори нещата на толкова достъпен език. Това, което се опитваме с него да правим. Те питам. Кумбата ми е гостувал, много го обичам. Единственият проблем е, че не можеш аудиторията ти да е малка и ти да проповядваш хазарт. Не можеш. Не можеш да си го позволиш. Тебе те гледат по 5000 човека, на които им казваш колко е яко да играеш хазарт. Не можеш да го направиш това. Не мога да се съгласа. Но той печели, Той печели, разбира се, уникален е, забавен е, готин. Аз искам да си говорим за черно-червено, Веско. Искам си говорим за него. Да, веднага ще дам телефона. Да ми дадеш връзка с момчето. Разбира се, веднага. Веско, да приключим темата с дереджето на нас българите, защото, извинявай, на нас българите казвам, нали, причислявам те, защото си българин, затова. Някой, често сме заедно, всеки ден понякога, по часове, по молове, тук, там, някъде. Някой дошъл ли е при нас да застане срещу нас, да каже, мангалския каст или мангасари, какво вика джамайката. Не мога да променя как един българин, един циган не може да се обича толкова. Някой дошъл ли е при нас да ни го каже? Глупости, кой Те нямат смелостта да ти го кажат. Боби, бате, и аз мога да напиша някакви неща. Повечето профили с... Да, обаче това е малко, когато напишеш негативен коментар, хората само това чакат и повличат крак всичките и започват всичките негативни коментари да... Затова те питах за дереджето. Що сме такива хора? Обясних другото, което винаги се казва е... Какво каза? За обари. За обари. Това е. Хората... Боби, колко направихме? Супер, имаме още 20-30 минути. При коцето си в Плаза. Кажи на хората. Те хората знаят, всяка седмица в Плаза може да ни откриете.
Хората знаят прекрасно. Какво правиш? А ние Плаза като бяхме в интервюта. Плаза, защо го нямаше? Снимаме Ние в много Плаза. пъти бяхме Не в беше Плаза. на Ами нашето не участие. сме се се засекли цели. на артистите, на които ходиме ние. Той на Не цигани сте не се- ходи. А ти на Как? цигани не Шегувам се, бе, ходиш. шегувам На се. роми не Шегувам ходиш, се, ясно. Как да не Шегувам казвам? се, бе. Бил съм неведнъж на Бе, Силвъра, шегувам се. имал А участие. дали има Совка ми от- е приятелка. Дали има уникална. от световен мащаб от някой да крадеш идеи или просто Да. всичко си е твое? Взаимствал То ли не си? може, не мога да заизна, защото тия хора, които аз харесвам и които много ми се иска да приличам на тях, правят най-големите американски шоута. Е много трудно да приличаш на тези хора, когато имат 300 човека екип, но можеш да видиш кое е тяхното държание, как се държат, може би, когато и вие гледате някакви певци, някакви артисти. Е много важно да наблюдаш всяко едно тяхно движение и да виждаш тези хора, как държат. Те сега първо гледах сега Джастин Тимбърлейк прави едно световно турне и има много клипчета в TikTok, които са го снимали от близко, как сме аз и Веско, и го гледам този човек, всяко едно негово държание, че аз съм певец, просто гледам как се държи този човек на сцена. Ами той се държи да ме гледа. уникално, хем прави някакви супер прости движения, хем той изглежда като огромна звезда просто. Това е просто магия. Я питай Веско как се чувства, защото при него е Не, постоянно да не така. ме снима камера отблизо, когато съм на сцена, че аз съм... Какво си? Ами, Сковаваш се. поне повечето случаи съм повече едосан, отколкото... Напротив, аз за твой оркестър знам, и то лично от тебе, че на вас любимото ви е да свирите гръцко. И в НДК сте свирили гръцко, и то сте го свирили, деца вика се едно от Гърция, Ни току-що кицаи са идвате. направени от епа тогава. Няма да ми плати човек. Човека си Я, пазарил разкажи Рико го. Бен. Разкажи го това случай. Ама ние сме циганска банда, модерна група, циганска музика и Сте родени поп-поп за гръцко. може да свириме. Гръцки песни знаеме 10 да Да. речем, защото И те ние се не вика гръцко, изкарваме гръцко пари я от само. това нещо, от гръцката музика, обаче за обща култура знаеме 10 парчета. Качваме се ние да свириме. Изпращат управителката на третото парче, вика, защото третото парче, не, второто ни беше гръцко, трето, четвърто парче не изпраща управителката и вика само гръцко. Що? Майко ми. Ами, Така. така искат хората. И викам, чакай, как само гръцко? И вече почвам да върта в главата. Да кои свършиха песните? Да, не, направихме 3. Ама после пак ги минахме. Направихме 3. Почнахме 2 други, пак Поради- идва поради управителката. големия Давайте зрителски гръцко. интерес. Викам, чакай, направо викам, спираме. Пускай диджея. И отиваме. Слизам аз от сцената вече и викам, виж сега. Ние сме модерна циганска група, свириме циганска музика, за обща култура знаеме 10 парчета, гръцки, поп-фолк, свириме, индийска музика, арабска, каквато искаш. Но не може цяла вечер да свириме гръцка музика. Може, ако е една и съща песента, нали? Примерно, така Да. може, ама... Може. И? И добре, качвате се и ги повтаряте. И аз сега гледам, Това беше докато много свира, гадно. вече качихме се, повторихме песента и вече гледам за някой певец от кой се София. обади? На един приятел се обадих, който знам, че знае много гръцки песни. И въпросът Събуди е, го, и събуди въпросът го. е да За си е в половин София. час от Люлин дойде в Да, НДК. много Кажи бързо реагира честно. човека. Дойде и нещо покрихме. Абе, не е станал гаф. Добре, а накрая как беше? Накрая Искаха пък, си да. гръцко. Мина гръцки, накрая ние почнахме само нашия репертуар, ама така агресивно почнахме. Това си е вашия стил. Да. Рико шоу. Те това пък... Отскочиха. Това е, викаме, това Ами трябва. циганско, като почнаха да си искат. Ама циганско, ама такова И агресивно. робосто си, Янча, викам, чак, нали гръцко? И само се обръщаме и смях, и викам, какво стана тук? Той е точно като те, дето само българско слушаме, ние чалга не слушаме Ама, и като не ти изкарах, на не изкарах. Вера и Искам почва да вече. разкажа само една история за Рико Разказвай, Бейт. как? Имах един много близък мой приятел, който, за съжаление, почина преди 4-5 години от катастрофа. Бог да го прости, човек. Той беше уникален музикант. Просто беше един от най-великите музиканти. И отивам аз в студиото при него. Това се случва, може би, преди 10 години. Той ще каже, Веско ще каже кога се случва това. Отивам аз в студиото и той вика, тук сега монтирам едни музиканти, много са яки.
Нали, дали са му да монтира, снимали са там някакви неща и аз отварям и гледам Рико Бенд. Това за пръв път видях кои са Рико Бенд. И това се случва преди много години. И пуска първа песен, викам, мале, това е много яко. Пуска втора песен, викам, мале, това е топ яко. Пуска трета песен, викам, лели, това е топ яко. И така цялата вечер изкарах с него, помогнах му заедно да монтираме нещата на Рико Бенд. Бяхте снимали някакъв самостоятелен концерт в Rainbow Plaza. Ти си бил при Деси. Да, преди Иво. точно така. Иво Танев, той е на Rainbow Plaza. Да, точно така. И Мое. Ариана Граден ми Десо много звъни. готин. Извинявай. Той ни помогна тогава много. Няма да я дигаш на тази. Айде сте. Ариана Гранде. Чакам малко. И тогава за първ път, това не знам коя година се случва в Rainbow Plaza, но... 6-та година. Но бях много впечатлен от нещата, които правихте още преди много години. Си гледал и видеото, Всичките видеа изгледа. монтирал и да, музиката. те после на песни ги направиха на различни. Аз съм изгледал всичките песни, даже ги има в YouTube. Има там една песен, веднага сещам, едно соло на Бурето имаше, даже май бяхте кръстили Бурето или нещо такова. Една от песните, направо, сигурно не помниш, но просто Там топ. надскочихме себе си. Много Знаеш яко. какви неща, човек? Това е много бях лепата впечатлен. на всичко. Rainbow Plaza, само не можахме да се завъртим с сцената, се дигаше, точно тогава нещо стана с сцената. Целият подиум се дига и много яко. С нощи, понеже той е много комерциален човек, в смисъл, искам да кажа, че човек, който си знае цената, това визирам под комерциален, с нощи ми звъни и ми вика, питай го Боби, че на мен ме е Пак неудобно. той. Пак той. Аз Да. нещо искам да питам. Все той. Да. Добре, ти сега като ходиш по дискотеките, Да. те ли ти плащат, ти ли си плащаш или 0 на 0 копродукция? В смисъл, какъв е бизнеса сега? Обясни ми, защото Люска затвори, бате, че комари влизат. Значи, когато поканиш някой с шоу различно от певеца, според тебе, ти ли плаща за шоуто или шоуто си плаща Според за... мен на теб ти плащат. Да, добре мислиш. Така трябва да е. Така е. Така е. Веско пита и аз му кажа, по 100% му плаща. Така е и е редно да бъде, защото аз постоянно казвам на всичките клубове, където и да хода по цялата страна. Хора, извън певците, които взимат луди хонорари, вие трябва да имате и други шоута. Вие трябва да представяте на хората, да ангажирате всички посетители с нещо друго извън хората, защото всеки кани певци, това е много хубаво, чудесно е, прекрасно е, но трябва да имате и другото нещо. Отделно вие трябва да показвате какви хора идват в заведението, отделно вие трябва по някакъв начин да се свързвате, защото ето примерно както беше в Елхово, когато снимах цялото това нещо, цяло Елхово говореше за цялото това нещо и веднага следващия ден, ще си бях тарикатски бургер. Другото нещо, снимам в Петридж в една от дискотеките. Значи там има повече от една вече. Там има повече, да, в една от дискотеките снимам и аз знаеш какъв въпрос съм подготвил? Подготвил съм какво мислиш за бившето си гадже. И знаеш защо е това? Защото всички в Петрич се познавате. И когато ти кажеш за бившето си гадже, което е тя, а той каже за бившето си, което е тя, всички знаят кой за кого става дума. Имам два блиц въпроса. Този материал веднага пак обиколи Петрич и беше много интересно. И имам два блиц въпроса веднага по повод последния въпрос. А случило ли ти се някъде да ядеш бой в някой? Но защо да ние се забавляваме хората? Ясно, Хората идват с такова удоволствие. Добре, другия блиц въпрос. Да не дава го. Те се Другия блиц снимат въпрос. постоянно, се снимаме и с всички комуникираме. Другия блиц въпрос. А случило ли ти се да получиш неприлично предложение от някоя, която си интервюирал, да си тръгне с теб към София? Примерно ли пък ти да останеш от тях? Нещо так горе-долу. Случило ли ти се? Ама честно. Неприлични предложения, да оставам. Съм казал да приемаш. Дали са ти предлагали? И на нея дали се случва ли на него? Какви не На него не. На мене никога. Никога. Това е единствено. Леко, с кабел сме, тук няма Wi-Fi, бе, човек. Къде тръгне? С 300. Къде имаме Вебровски чупи едната, после ще има 3 души на микрофон, така ще говорим. Като панорама. Не, сигурно, защото е много вълнуващо. Добре, моля, те помолим нещо. Това беше последното, което с нощи ме помоля да ти кажа. Да, после. Веско, ние сме като че съм Тамара от Дон Тамала. Си каже. Добре, това е много яко, което правиш и съм много съгласен, че това помага и на тези, които го развиват като бизнес. Те го и на виждат тези, и за които... това бизнеса върви, Да, моя бизнес го върви. можем ли да го ползваме като ноу-хау и ние с него да тръгнем по кръчмите обаче? Не по кръчмите обаче, не по дискотеките. Ние не по кръчмите, не по дискотеките.
Къде? Ние директно по сватбите. По това е сватбите. уникално. Можем ли да го правим? Защо? Ма защо да не Ти знаеш, можете? че той ако дойде по сватби, знаеш Много какво яко ще стане. Да, уникално е. Ама това го питам, мога ли да върва с вас Ма да ги можете, питам хората? задавайте им въпроси. Даже и хората. пари ще ти дават. Бакшиш. Дай парите, бе. Хората Без пари, бе. Така, бе, да го Абе, правим. не, ти ще вземеш веднага бакшиш. една пара ще вземеш. Те са свикнали, Те който си видят съвсем с сериозен съм, микрофон. между другото, в момента. Ама не можеш, Да виж ви сега, кача. виж сега, ти не можеш да си даваш труда без пари. Не Добре, бе, можеш. хубаво, ще се разберем Ще си за вземеш пари. Добре, Ще си сложиш ниска цена. Въпросът е да го направиш все пак да знаеш, че това е бизнес. Не Виж може да идея, добре, веднага. Идея. Да. Не, мога Да ли? дойдеш на сватби. Добре, да опитаме Нашите ли? хора, как те видят с микрофона, те ще Да дадат ти опитаме пари. ли? Да опитаме ли да ми мога да стане? Да. Ама трябва хората да са съгласни да има. Ти хората като отидеш на Станем място ще конкуренция виждаш. на Ивка. Слушай, бе, Бъде знаеш ли, на бобката. Роксана я познаваш певицата. Разбира се. Роксана, аз не я познавам, но много я уважавам тази певица. Харесвам я тази певица, като глас, като творчество и така. Знаеш какво ми направи впечатление? Он е пич, кварталната батка. Той е уникален. Със сълзи съм се смял на негови клипове. Но видях няколко клипа, където Роксана, мисля, че в Германия пее в заведението и той играе цигани с перуката и правят някакво шоу, разбираш. И видях, че това върви по принцип. Как да? Въздух е от музиката и е нещо Ма мъж различно с за перука. хора. Моля, с Мъж с перука, перука. той с перуката, с сакото играе там Марин Циганина, нали? Такова играе, тя уж му е жена, някакви такива. Обаче много сполучливо. Скетч, ама скетч ти казвам, прекъсва е такова. Затова исках да те питам, дали си съгласен да го ползваме като много Разбира се, да пробвам с Веско по сватбите. свободна страна сме, всеки може да прави каквото си иска. Не, плюс това ние сме магалски каст, така че виж, че е нормално това нещо да го Ами, направим. супер, значи за вашите си хора ще имате Стига бе, нашите си хора, голяма всички са ни аудитория. на нас хора, бе. На Аз нас, искам да го питам, това дето ти снощи ми каза да го питам. верно, че аз ти А казвам. вие не може да се... Не, Да. ма ние, защото си говорим. Да, питай го. Дали има той любим подкаст? Подкаст. И дали Себе е си. фен, и дали е фен на някой каст? Да. Ами, Защото те станаха много. знаеш, че веднага ще кажа Ивка, няма как тя си да партия и много си я обичам. Като колежка. Като колежка, разбира Това се, го е разбира се, ни това много го- се обичаме просто. Ние всичките я обичаме, просто и се Аз не я познавам, ама я възхищаваме. обичам. Ще дойде при вас да жена. си говорите, да си задавате въпроси. Наистина, Ивка, никакви ще бъде- неприлични въпроси. Дойде ли жена на гости, винаги уважаваме. Не. Това са някакви неща. Не, тя е отворена на тия Тя е работи. отворена, Тя ще може ни да сложи питаш за в секса. малкия джоб. Тя веднага за секса ще каже. Тя даже за това ще дойде. Тя няма да дойде за прилични неща. Тя го каже, че е за прилични, ще каже, о, не. Следващото предаване. О, не, няма да идвам. Не, абсурд. Не, аз съм и голем фен, наистина. И аз съм и фен, ма не я познавам жената. Бе, ще Моля, запознаеш, да дали ще го дойде направо при да тебе. докарайте на Айде, следващия път. идвайте да викайте тук и почвате за секс да я разпъвате. Е там въгъла. И да я попиташ. Викайте е тук и е ти там звънни, И да я въгъла. попиташ направо дали ще Не приеме. продължавайте Питай. вече с тази. сега да извън навикаш. Хайде. Тя има дали ще ми дигне. Ако не ти дигне, пък ще ти върне утре. Пък ще кажем. Ма много, съгласен ли си да я поканим? Нещо, бе, това ще е за нас чест. Това ще е едно цвете между две момчета. Нека да наберем инерция тогава вече. Ето, виждаш ли? Ивче. Тук сме на един подкаст в момента. Веско Риков, предполагам го познаваш, един прекрасен музикант. Стига да ви поздрави. Поздрави, Ивче, да си ми жива и здрава. Тък му отворихме тема за тебе и те поздравляваме тук и казваме само хубави неща. Целуваме те така отдалече. Къде те целуваме? Искаме да те поканим на живо да те нацелуваме. Но защо да не? Естествено, то може ли на такава... За нас ще е симпатична голямо покана да предизвикателство да ти зададем няколко Кажи, стотин че ще въпроса. целуваме двама да може да не приеме. С моя партньор Кузмича. може? Но защо да не? Как да откажа на трима симпатични младежи? Айде! Да. Ама тук имаме и жена още една, тъмън ще станем оргия. Поздрави за малко свят. Стига. За малко свят. Значи, ето, Няма как да е жена. Ивче иска да те поканат в подкаста Веско Риков да те покани, затова ти звънкаме направо, докато снимаме. Добре, казвам да, ама ще е малко по-нататък, ти знаеш защо. Добре. Значи очаквайте Важно скоро. е, че не ни Ивка. отказваш. Това за нас Няма как да е... ви откаже, тя ви обича просто. Благодарим, благодарим. Отказ. Поздрави от нас и целувки. Обичам те. Поздрави, Чао. целувам ви, бъдете здрави. Чао. Чао. Леле. Тя е много отворена, тя няма такава... Не бе, ма изглежда ми много скромна бе.
джаста праста е, смисъл много не се церемони. Нали? Правилно съм преценил. Върви, каквото има ти казва, ти го казва, обаче ми изглежда много скромно момиче. Не... Аз Той си ми вика стискам за палци секс и да да говори. Говорете си, бе. Абе, стига, бе. Добре, бе, не дейте тогава сега, каквото искаш, той си е подкаста. За каквото искаш, ще говориш за това. Изпотих се, човек, аз... Тук колко е горещо, не знам да дойде, горещо е. какво ще правите, аз няма да бъда. Няма ли? Не. Защо? Ще изпуснеш. Спокойствие. Ще изпуснеш. 15 минути вървим към финал, човека е плаза, има С се две работа. Да, красиви ние жени, ще го изпратиме, хубаво да, направо там ще ходим до вечер. Да. И пак да кажа на Ивка, Ивке, аз също те обичам, ма не те познавам, обаче ще си говорим, ама за каквото искаш. Така. Ние с какво сме известни в този подкаст? Че нямаме сценарий. Сядаме и правим мухабет. Имаме някаква посока. Ние сме професионалисти. Даваме посока, в случая посоката е, че той е, знаеш какво вика Етиен Леви? Етиен, обичам те. И на теб целувка. Етиен Леви ми вика, ние вика, братленце, сме от хората, които сме подчинени на приказката. Ти ала напочни, ние са свършим. Той е гост мечта. Той няма как да ти е скучно с него. И да ти кажа, той нищо да не го питаш, той върви и знае всичко на плещите си. Искаш ли да ги превъзхождаме всичките? Искам. Значи тук бенда отзаде. Брат, шоуто, ето фокус от БНТ, ако го направим в зала, ще чак да кажа къде, ако го направим по интернет, ама шоуто ми от телевизията едно към едно, сега нали сме партньори. Можех се фана с цигани. И да го поканиш него това пак, ще ама да го караш да поканите, пее. когато Рико Бенд, аз трябва да си взема моят човек, ако Да. ще пея. Кой ти е? Имам си, Дуетната половинка, имам си която- човек, през който няколко машинки трябва да минат първо. Преди да Знаеш се какво- отваря устата. знаеш какво ми каза Митю Пайнера на времето? Викам, Чичо Митко, аз няма ли как нещо да направя, хубав съм, имам двигателна култура, някоя песничка и той ме гледа и вика, Кузмич, знам, приятелю, обаче нямаме, вика, такава техника, вика, за твоя глас. Има. Разбираш, Сега вече нямаме, има. Сега човек. вече Има Ти техника. си говорил преди 20 години с него. не се Колко представя. е, между другото, Сега вече 20 на има. години има. Аз програмата на телефона имам, мога. Да. И сега минаваме към няколко блиц въпроси към теб. Приключваме, отиваме И от плаза. Айде, в приключваме, плаза. отиваме у плаза, както казва Веско. Сега, първият ми въпрос е, кой ти е любимия естраден изпълнител в България? Васил Найденов. Кой ти е любимия поп-фолк изпълнител в България? Началник. Кой ти е началник? Коцето. Коцо. Коцето, между другото, така. заговори. Кой ти е любимия цигански оркестър? Рико Бенд. Ти имаше два въпроса. Не, честно, имаше два въпроса. Третият ти дойде така. Блиц е бързо, т.е. да и не. А ти сега. Коцето се заговорихме на един светофар и ми свирка някой. И аз се обръщам, Коце, какво става? Копале, с нощи ви гледах при... ние тогава бехме при Стиридис или при кой бехме? При Рачков бехме. Той точно така говори. Вие отрепахте рибата. Звъни ми, моля ти се, трябва да направим песен заедно. И от тогава не сме се чули и не сме се виждали. Трябва да направите песен, просто мисля, че ще е страхотен хит. Той е достатъчно енергия има и ние още 9-10 човека енергични. Направо, че избушиме кочината. А с Цветина ще правите ли пак? Моля? С Цветина. Да. Имаме оговорка да правим заедно. Две мадами ще е уникално просто. И то какви? Девойки. Ние знаеш какво искаме да талантливи. направим? Да го споделя, ако искаш, то не е тайна, той е наш приятел и е професионалист и може само да помогне с идея. Викаш, идеите се плащат, ама не, ние сме хора, дето ще си платим, ако трябва. Знаеш каква ни е идеята? Идеята ни е този подкаст да го поразработим. Дет се вика, ние не сме инвестирали ни в реклама, ни в нищо, ние си го почнахме и така на майтап с Веско двамата и така. Идеята ни е да почнем с този подкаст да направим едно турне, обаче по малките населени места. Не Пловдив, Варна, Бургас, не че няма ни е приятно, но искаме по малките населени места, по читалищата, защото или заведения, няма значение, но да е наживо пред хора с хора, защото сега тук люската, Дейвид на Веско, сина му, Боби, да, обаче енергията на публиката е жестоко нещо. Аз когато правих шоу в БНТ, имах 65 човека публика, която не беше платена, се чувствах уникално.
Когато публиката в началото ми беше платена, ми беше много гадно, защото знаех, че съм платил за това нещо. Разбираш? Одобряваш ли идеята да стартира този подкаст? Страхотно е. Страхотна идея. Повсеместно е. Така да кажем Северозапада, да хванем човека все пак си от Ломския край. Да В Лом, в читалището в центъра. Да. Той знае. Лом знам отлично. Страхотен град. Одобряваш ли? Монтана още повече. В Лом не са наканили. Одобряваш ли? Да, това е прекрасна идея. Ще има ли успех според теб? Зависи как си го рекламирате. Мисля, че ще има, зависи какви хора подберете. Ще работиме с кметове, ще работиме с местни структури. Ако има и малко музика, ще Не, тук говориме за Рико Бенд. Чак, аз не му казах до край. Значи говориме за Кузмича, водещ, Веско Ко-водещ и барабанис, Рико Бенд, с програма с откриване, Радка, ще ги отбиете. Разбираш, това е ясно, че ще събереме олелията там и ще направим. Ама да го излъчваме, и да го излъчваме. Ето, например, аз на него му засичам вече. Ти нямаш тая машинка, къде? Коя? Тая за режисьор на пулт, дето вече има, че си я купиш. Има, ще си я купиме, бе. Викаш, вие вземете една брошка, по тогава ще такова. Не. Да, бе, вземете. Решили сме го. Вземете едни брошки, бе. Решили сме. Събрали сме се лични цели, Боби тук. Боби е човека по звука и по картината, ние сме по глупостите и така. Какво ще пожелаеш на целия български народ, казвам под български, визирам абсолютно всички етноси, които са в България, нали? Какво би им пожелал да са здрави? Супер, много кратко, точно, ясно. Това е най-важното. Нещо друго ще им пожелаеш ли? Не. Ради, ти какво ще пожелаеш на хората? Същото, да са здрави и да са по-добри, защото напоследък станаха много лоши хората. Има и доста добри, ти кажа. Да, са много лоши. Малко всеки дърпа чергата към него в България, ама това... Всеки черга не знам колко ще държи. Неговата камбанария гледа, нали? Аз пожелавам на хората наистина, както каза и Боби, да са здрави и по-добри, както каза и Ради. И пожелавам да бъдем по-търпеливи и по-толерантни. Така, да го кажа най-мекото, което мога да кажа е това. Нали? Правилно. Боби, много ти благодаря, приятелю. Да си ми жив и здрав. За нас и беше чакаме Ивка. Успехи. Чакаме Ивка. Чакам после телефона на Кумбата. Кумба, той ми дава телефона. Аз ще се обада за хазарт. Няма да говориме. Ще има за какво да си говорим. Имаме толкова си интересен други неща да си говорим с теб, така че така. Но Ивка, Кумбата, Рой ми каза, че ми съдейства за Моисей и за Ева, нали знаеш? Ева и Моисей, да. И Ева и Моисей да дойдат. Контактите са тук всичките. Всичко е тук вътре. И Ева мога да ти съдейства, и Моисей. Ева я познавам. Беше мъничка тогава, когато баща й, Теди, запознаха ме с него и тогава с моя ансамбъл танцувахме в едно казино на Витошка. На Витошка, да, народни танци. Теди много акъл има човека. Той просто видя, че този професионален, ние сме Рико Шоу малко. Ти знаеш моите танци какви са, знаеш, че аз съм по-изчанчен и фолклора е пипнат. В казиното какъв успех поженахме, братче, ако знаеш. Платиха си хората. Янка Рупкина беше с нас тогава. Между другото, и стана добре. Поканете и нея. Ще е покана, кака Янка, както Янка е поканена, си обичам, те знаеш. Ех, майко! Добре, благодаря ви. Ще се виждаме само по хубави поводи. Айде!